Още за обичаите ще разберем от Марина Цекова. Марина, добър вечер. Добър вечер, колеги. Надявам се ме чувате добре. Нито дъжда, нито лошото време успя да спре тенис-мълчаци тук в село Бистрица да отбележат празника, така както го правят всяка година. Виждате, точно зад гърба ми е ритуалния огън. Прието е на този ден смълчаците от селото да прескачат огъня. Това е обаче се случи малко по-късно днес. Иначе в момента тук се случва така наречената сурвакарска среща, а именно две кукърски групи от различни градове са се събрали и обикалят огъня. Също един от основните обичаи на празника е млади ергени с огнени стрели да пронизват дворовете на момите, които харесват. А момата, която събере най-много стрели в своя двор, е най-харесваната мома в селото. Но нека да обърнем внимание на огъня, който съм сигурна виждате зад гърба ми. Прието е този огън да се намира в центъра на селото, т.е. на Мегдана, както тук, или на най-високата му точка. Това е така, защото обичаите повеляват, че докъдето стигне пламъка, до там ще и урожая. Предлагам ви да се насладим на атмосферата, която е тук още няколко секунди. Оставаме тук да честваме празника с жителите на село Бистрица и още нещо, може би най-важно за този ден. Нека не забравяме да кажем прошка на най-близките ни хора. Все пак до края на деня остава още малко време. Колеги, към вас. Благодарим ти, Марина Цекова, за огнените традиции на сирни заговезни. А тази нощ на пишна церемония в Холивуд ще бъдат раздадени Оскарите. По традиция в Софийския квартал Бистрица отбелязват сирни заговезни с прескачане на огньове за здраве. Тази година гости на Бистрица са сурвакари от пернишките села Косача и Долна Секирна. Те ще представят свои специални програми. На площада огньовете вече горят. Оттам включваме репортера ни Александър Марков. Добър вечер! Добър вечер, Мариела. Тук на площада в Бистрица вече отдавна гонят злите духове. Виждате зад нас 4-метровата клада, която гори. Тя беше запалена преди 20 минути и все още гори. И виждате 30-те души от Долна Секирна и от Косача с звънци, облечени традиционно, както си му е реда, танцуват в кръг и гонят злите духове. Сега до мен са кметът на Бистрица Николай Гюров и Георги Илиев. Добър вечер, господин кмете. Освен спалене на огньове, как още отбелязвате сирни заговезни тук? Добър вечер. В ден като днешния се опитваме преди всичко да бъдем себе си, да бъдем естествени, да поискаме прошка от по-възрастните и разбира се тази година да прогоним злото. Ако последното въобще можем да го направим в дни като тези, които живееме. Добре, благодаря ви. Сега към гостите от Перник. Какво виждаме зад нас? Сега в момента ние изпълняваме сурвакарско хоро. Групата искаме да поздравиме всички гости и жители на село Бистрица. Сега сте само 30 души, а от колко членове се състои групата? Групата ни се състои от 120 човека. Но в момента не може да дойдем всички, защото тази група от чужбина директно пътуваме от град Жилина, Словакия, идваме за да уважиме кмета на този празник. Добре, благодаря ви много и на вас. Какви са още обичаите и традициите на този празник? Вижте в репортажа на колегите от Русе. Сирни заговезни се отбелязва точно 40 дни преди Великден. На другия ден след този празник е началото на Великденския пост. В символиката на обредите за заговезни се преплитат християнство и езичество като най-важни за пречистващата мощ на огъня и силата на прошката. Традицията в някои краища на страната повелява преди взаимното опрощаване на грешките около семейната трапеза, млади и стари да се повеселят първо около ритуалния огън и да го прескачат за здраве и берекет. Неголяма поляна край града жителите на Мартен всяка година прескачат огъня и после около него играят хоро. От големия огън се палят факли, които младежите изкусно въртят над главите си. Смята се, че така измолват от природата здраве, както и силата да накарат и момите да се въртят около тях. За сега нашия екип ще остане тук. По-късно, ако се престрашим, и ние ще си пробваме късмета и ще се опитаме да прескочим огъня за здраве. Благодаря ти. Това беше Александър Марков, който ни направи свидетели на ритуалите на сирни заговезни.